На 18 км североизточно от град Бургас и на 18 км от курортите Несебър и Слънчев бряг и на 6 км от летище Сарафово се намира курортния град Поморие. Той е разположен на тесен скалист полуостров, вдаден 5 км в Черно море и обграден от Поморийското солено езеро, което всъщност е голяма лагуна. Това езеро се е образувало след катастрофално земетресение близо 8 века преди новата ера. Прочуто е с лиманната си кал, която се образува в него от векове и се използва за лечение и облегчение на над 45 вида заболявания на опорно-двигателната, нервната и половата система, поради своя богат на водород, магнезий, хлор, калций, натрий и сулфати състав. Поморийското солено езеро с лечебната си лиманна кал и луга дава възможност на град Поморие да се развива не само като морски, но и като балнеоложки център. Климатът по Южното Черноморие на България е от средиземноморски тип. Дълго и топло лято с възможности за слънчеви и морски бани от май до октомври. Тук ще се наслаждавате на повече от 8 часа слънце на ден и този факт прави Поморие един от най-слънчевите райони в България. Температурата на въздуха рядко преминава 30 градуса, а температурата на морската вода през юли и август е около 25 градуса. Летният морски бриз в късния следобед прави въздуха още по-свеж, а нощите прохладни. Духовният и културен живот на град Поморие е представен от манастира Свети Георги Победоносец с запазен каменен релеф на светеца. Интерес за туристите представляват и старите църкви Преображение Христово от 18-19 век с ценен иконостас и икони и Успение Богородично 19 век, разположена в централната част на града. Поморие разполага с многозвездна палитра от хотели, хотелски комплекси, спа и балнеоложки центрове.